Слагам си слушалките, защото сега имаме, надявам се, вече пряка връзка с един истински българин и патриот, малко различен от тези, за които говорихме до сега с Захари Карабашлиев. Той е от Македонската патриотична организация в Канада и Съединените щати. През септември 2023 по време на своя 101-ви конгрес в Съединените щати, тази организация прие ключови промени в устава си, които бележат една дълбока трансформация в разбирането за македонската идентичност. Термина македонец вече се дефинира като принадлежност към всички етнически групи от историческа Македония, обединени не от произход, а от споделено македонско съзнание, култура и ценности. МПО или Македонската патриотична организация признава българските корени на своите основатели, но същевременно отразява реалността на един десетилетен процес на промяна в самосъзнанието на диаспората, за което ще говорим с нашия гост сега, от македонски българи в кавички към все по-разпространена етническа македонска идентичност. Този преход е резултат от редица фактори. Поколение живот в Северна Америка, смесени бракове, нови емигрантски вълни от Югославия и постюгославска Македония, както и загуба на пряка връзка с историческата памет на първите имигранти от 20-те години на миналия век. В резултат Македонската патриотична организация навлиза в дългогодишна криза на идентичността, в която различни групи членове търсят начин за съвместно съществуване. Дали последните промени в устава на тази организация са опит за помирение, приемане едновременно на българските исторически корени и на многообразието от съвременни македонски идентичности, ще се превърне ли Македонската патриотична организация в пространство за вътрешно македонски диалог, основан на взаимно уважение, отказ от език на омразата? За това ще разговаряме сега с активиста на Македонската патриотична организация Боян Лазаревски, главен редактор на 100-годишния вестник Македонска трибуна, за да видим дали това, което се е случило в тяхната организация, може да бъде модел дори за междудържавни отношения. Здравейте, господин Лазаревски. Здравейте, господин Манолов. Благодаря на поканата и поздрав до вас и зрителите ви. Благодаря ви за това, че я приехте. Една 103-4 годишна организация и един 100 годишен вестник могат много да разказват и много съвети да дадат, нали така? Така е. Прав сте. Ето да започна. Аз имам честта да бъда 14-тият поред редактор на Македонска трибуна. Той е февруари 2026 година. Македонска трибуна, което е, както казахте, печатния орган или главното гласило на Македонската патриотична организация МПО, празнува важен юбилей. Ние гордо навлизаме в своята 100 годишна в 100-та година от непрекъснато издаване на вестника. Така по този начин Македонска трибуна е най-стария непрекъснато излизащ македонски вестник в света. И бих искал да кажа малко за историята на вестника, ако не е проблем. Той е основан е през 27 година от деецът на вътрешната македонска революционерна организация Йордан Шкатров, родом от Прилеп, Вардарска Македония. Той, както знаят много от вашите зрители, той е един от най-способните дейци на ВМРО. Оратор, организатор, надарен с един вдъхновяващ талант. Високо интелигентен, харизматичен и също така владее перото с майсторство. Той е изпратен в Северна Америка лично от легендарния водач на ВМРО Тодор Александров, във време, когато Македония обновява борбата за своето освобождение. Шкатров води в Америка с задачата да организира македонската диаспора и да помогне консолидирането, т.е. укрепването на тогава вече новосъздадената МПО. И той налага дисциплината на ВМРО в МПО.
това става двигателната сила, ако може да кажем, зад продължителността и на организацията, и на вестника. Йордан Чкатров, може да кажем, че той превръща МПО в едно легално политическо крило на тогавашното македонско освободително движение, ръководено от ВМРО. Организацията е основана 1922 година, а вестника вече 27 година, като Чкатров го замисля, нали, като нещо повече от печатно издание, а като обединителен център на тогава революционизирана македонска диаспора, разпръсната из целия бел свет по тогава. И вестника е замислен да бъде основната медия тогава, чрез която македонските българи предимно, но и всички македонци, без разлика на происход, от свободния свет могат да получават новини от тогава поробената си родина, да следят развитието на освободителната борба, водена от ВМРО, и да координират лобистки инициативи в САЩ и Канада, а по-късно и в Австралия. Можем само да завиждаме на такова дълголетие, но нека от вестника да се прехвърлим към организацията и нейните последни конгреси, защото току-що показахме логото на една от последните ви конвенции на 101-та годишнина и веднага има зрителска реакция. Би трябвало да се покаже, че всъщност тази карта включва чужди земи от България и от Гърция. Картата на конвенцията. Кажете подтекста на това. Да, това е карта на географския регион Македония. И въпросът е на место. Това е Македонска патриотична организация, не е диаспорна организация на България или на Република Македония, е на македонската земя, на географска Македония. Основана е, както казахте, от патриотични македонски българи пред 22 година, хора, които са били македонски патриоти, но са били и горди българи, горди на своята българска народност. Те са гледали на Македония като на своята родина. И те са сакрализирали идеята за една независима бъдеща Македония, където всички народности ще имат свободата да водят самостоятелен Михайловисти ли са били? Вънче Михайловисти имам предвид. Да, Иван Михайлов, Йордан Чкатров изпратен от Александров, но той получава, разбира се, напътствие от Иван Михайлов, или както го наричат в МПО Чичоратко. Нали? И той налага тая стоманена дисциплина на ВМРО. И да, по време на студената война македонска трибуна доблестно изпълнява тая благородна мисия с отличие. Тя се превръща в духовна, културна, политическа опора на нашата общност. И по време на дългите десетилетия в междувойния период и студената война, тя е жизнената връзка за нашата общност. И тя неуморимо защитава правата на македонците пред международни институции, пред американското, пред канадското правителство, от всички три части на Македония, като по същото време се бори срещу нарушенията както на човешките права, но и се противопоставя на политическите и историографски изкривления по отношение на историческата автентичност на българщината в Македония. Добре, но нека сега да минем към по-новата история, защото аз няма да крия, че поисках и ви помолих за разговор, защото най-новата ви история може да бъде дадена за пример. Отношенията между България и Северна Македония в момента са на точката на замръзване, със сигурност знаете. И всяка от страните, и по-скоро от политиците в двете страни, най-високопоставените, за съжаление, които взимат решенията, са се запънали като магарета на мост. И никой не отстъпва от своята крайна позиция, което води до блокаж, разбира се. Вие как успяхте вътре във вашата организация да преодолеете тези
привидно неразрешими противоречия? Не, това е чудесен въпрос и сърцевината на това, което прави сега МПО, нали, възродената на МПО е именно това. През студената война, видите ли, в рамките на Македонска патриотична организация, голема част от хората, които произхождат от македоно-български семейства, които са, нали, били патриотически македонци, македонски родолюби, но и горди българи, голема част от техните потомци вече от тях се образува чувство за принадлежност към македонска народност. Тоест, те получават етническа македонска идентификация. И то част от тях може би под въздействие на тогавашната пропаганда и наративи, които идват от Югославия. Но огромното мнозинство с хората, с които аз съм имал удоволствие да общувам, те са получили тая нова идентичност, македонска етническа идентичност и в места, където не са имали никакви контакти с хора от Югославия, от Вардарска Македония или от Егейска Македония. Моят анализ е, че израснали в такъв патриотически македонски дух, който е бил проповедан от техните родители, нали, които са били македонски българи, но те са израснали с червено-черни знамена на македонската революция. Казвам и миналия конгрес говорих с една жена, тя ми каза, когато е била малка, например, татко й казал, като се задевали на училище, не се бой, ти си македонка, вдигни гордо главата си. В такъв менталитет са ги, само пример ви давам. И постоянно говорейки, сакрализирайки бъдещата македонска държава, македонската земя, жертви на борческа Македония, от тях се е образуван етнически македонска идентичност, но паралелно с процесите, които са случвали в България. Това се случва в новия свет. Това е една малко изследван феномен. Но и разбира се, защото МПО беше затворена организация. И това така сега отговарям на въпроса ви. След края на студената война, МПО изиграва голема роля в международното афирмиране на ново самостоената република Македония, тогава от Югославия. И в МПО през 90-те има, нали, МПО е наследила най-хубавите черти от старото ВМРО, но също така и най-гнилите. Има доста фракции. Но през 90-те години има две фракции. Една, която е по-традиционална, която иска да се говори, нали, постоянно за македонските идентичности, за българщината на основателите, но също така и на властите, евреите и други народности, които са членували в МПО. И до ден днес имаме няколко влашки семейства, еврейска има, както и много етнически македонци. Другата част, другото крило настоява да се премахнат всекакви препратки, всекакви наративи за миналото. Да се говори, ние сме само македонци, без разлика какви са корените ни. И това довежда до един сериозен сблъсък. Много хора напускат организацията, междуособици стават и тя се превръща като масонска ложа. Една езотерична организация, която гледа навътре и само механично организира конгреси, където хората, роднини, приятели, които се знаят вече с генерации, идват и другаруват. Как се отворихте към света? Как се отворихте? Това, знаете, в Америка, и това е много интересно, в Америка клоновете, нали, имаме клонове в Канада и в Америка, из цяла Северна Америка. Клоновете в Северна Америка като цяло, не всички, но като цяло, наблегат на македонското, на това, което на нашата обща македонска идентичност. Докато в Канада те повече са обседнати с историята. Това е
музиката на техния живот. И това, разбира се, това са диаметрално, нали, дивергентни позиции. Всичко настана, ние започнахме да цериме тия рани преди 10 години, когато Ник Стефанов, един от дейците на МПО в Канада, започна един процес на помирение. Защото вашия предишен гост много хубаво говореше, той засегна много интересни теми за тази дихотомичност на тоталитарните режими на Балканите, особено на национал-комунизма в България. На Балканите те са двата тоталитарни режими са разделили семейства, приятелства през тия много десетилетия. В Северна Америка това не се е случило. И в рамките на едно семейство, например, има хора, които се идентифицират като етнически македонци в съвременната смисла, като част от македонския народ в съвременната смисла, етнически македонци, като македонски българи и като македонски гърци. Те ходят в различни църкви, но пак ходят на една маса. Ник Стефанов започна този процес преди 3 години. Аз имах удоволствие да бъда част от групата около него, която комуницираше с всички клонове. Направихме компромис с тях и те ни дадоха мандата да разрешим този Един много интересен диалог тук в лайв чата на предаването се води между нашите зрители. Само 2 от тези въпроси, тъй като и времето ни напредва. Един зрител, пита: има ли свободна и независима Македония сега? И отговорът сега ще го покажем. Има свободно, но колко независима е друг въпрос. После някой пита каква е вашата организация и за какво се бори. Отговорът е за запазване на македонската идентичност на имиграцията в Щатите и защита на идеала на ВМРО на Балканите, свободна и независима Македония. Така ли е? Можем, ако иска да коментираме втория въпрос. Да. Точно. Македонската кауза, на която служим днес, не е същата като каузата, на която е служил Йордан Чкатров. Днес нашият фокус на нашите позиции, на действуването ни като организация и като вестник е да работим, да помогнем помирението между македонците, да работим върху вътрешно македонско помирение, предимно между македонски българи и етнически македонци, но както разбира се и с другите народности. Второ е да съхраним идентичността, наследството на организацията, което принадлежи не само на македонците, но и на всички, които се отъждествяват с тая славна история. Разбира се и хората в Стара България, които ни подкрепят. Първия въпрос: всички 3 части на Македония днес са свободни и независими до мерката, в която някоя държава в този глобален сега поредък може да бъде независима. Но да, всичките 3 части са независими, свободни. Вестника се отвори, Ник Стефанов и настоящия централен комитет, на който му се даде мандат, отвори организацията. Възродихме с една нова енергия хора от всекъде, от целия свет. Проблем ли ви е декомунизацията, господин Лазаревски? Тук има едно такова мнение. Да. Декомунизацията за МПО никога не е била проблем, защото тя съществува, тя е създадена и съществува цяло време в свободния западен свет, и където никой, нали, но в България и в Северна Македония е проблем, за съжаление. И това е част от проблема, който спъва нормализирането на отношенията между двете страни. И двете, особено Македония, не погледнаха в своето минало по честен и така самокритичен начин. Пак миналия гост Карабашиев, той много хубаво говореше, нали, за това наследство от тоталитаризма. И още има и в двете страни, в двете общества има рефлексии
од тие национал-комунизм во Българија и тоа нали, самоуправен социализам со СРМ, Социалистичка република Македонија. Ние немаме нито намерението, нито морално право да се месиме в тези процеси които идват нали, в Българија и в Македонија, в Република Македонија. Но това, което можеме да направим, значи директно отношение ние немаме, но това, което може да направиме косвено, има многу голем потенцијал да изиграеме роља чрез примера којто правим. Да. Ние в рамките на МПО показахме, че може да съществуват наред с другите идентичности и българштината, македонска българштина и етническото македонство, етническиот македонизам в един дух на пријателство. Разбира се, без да се забрави историјата, но и без да осуетяваме никому да се чувствува и да се казва. И всеки да върви по своя път. Така е. Да. Добре. Това беше господин Лазаревски от Съединените щати, един от лидерите на Македонската патриотична организация и край на днешното издание на Алтернативата. Благодаря ви още веднъж, господин Лазаревски. Прекрасни неща чухме от вас. Дано и хора, които взимат решения и в двете страни да са ви гледали. Ако може, още само една минута. Да. Значи, по повод 100-та годишнина, ние сега Македонска трибуна, вестника, който беше четен от неколко стотин човека в Северна Америка, сега е достъпен до хилядници в целия свет. Свободно пишете ни, изпращате материали. Ние сме отворени за всички, които се отъждествяват с нашето наследство. Аз, например, се чувствувам еднакво свързан и с етническото македонство и с българщината. Има хора там от, както казват, от всека възможна идентичност в Македония. Благодаря ви. Това беше Боян Лазаревски от Македонската патриотична организация в Съединените щати и Канада. Това беше и всичко за днес в Алтернативата. Гледахте ни на живо във Facebook, канала ни в YouTube Алтернативата БГ, по национална телевизия ВНТ и в ефира на Пловдивската обществена телевизия. До вечера от 20 часа сме по ЕТВ Хасково, а в деня след предаването от 17 часа по телевизия Стара Загора можете да ни слушате и в Spotify. Лека вечер и до следващата ни среща.